Добър вечер, колеги! Аз съм Стоян Халенбаков от Мана БГ и в тази седмичната рубрика Тънкости от Мана искам да ви разкажа за една грешка, която много често правих още в началото, когато започвах да се занимавам с ремонти преди около 18 години. Нещо, което не знаех, че е възможно, един парадоксален въпрос относно неръждаемите инструменти. Тогава все още нямах възможност да си купувам качествени и неръждаеми инструменти и работех с инструменти от черно желязо или още така наречената ръждавейка. Ето това, колеги, е една от първите ми големи маломашки, която съм си купил и с която съм работил доста време, преди много години. Тя, както виждате, е от ръждаема стомана и с времето, когато вече започнах да мога да си позволя да работя с по-качествени инструменти, инвестирах пари, така че да си купя маломашки и шпакли от неръждаема стомана, се появи един проблем. Тези мои инструменти от неръждаема стомана започнаха да ръждясват. Появяваше се по тях ръжда и аз бях много учуден как е възможно това нещо, инструменти, които са от неръждавейка, да почнат да ръждясват. То само по себе си звучи парадоксално как така неръждавейката ще ръждясва. Оказа се, обаче, в последствие, след години, научих защо това така се получава. И искам да ви споделя това нещо, защо неръждавейката, примерно ако си купите една готина професионална маломашка и какво трябва да направите, за да не почне тя да ръждясва, колкото и невероятно да звучи. Та, когато си купих първата ми неръждаема маломашка, допусках една грешка, която не знаех тогава, че това е грешка. А именно, след работа, когато си измивах инструментите, примерно ръждаемите маломашки и шпакли, аз ги слагах в една кофа заедно с неръждаемите. По този начин те се допираха и това, приятели, беше причината да се появи ръжда по инструментите ми от неръждаема стомана. Оказа се, че неръждаемата стомана и нокса, неръждавейката, има това свойство като благороден метал да може да се разболява от ръжда и да ръждясва. Така че аз бях много задачен защо това се получава. Мислех си, че съм си купил някакви инструменти бокуци, ушким, които са неръждавейка, пък то се оказа, че те почват да ръждясват. Чувствах се измамен, но се оказа, че вината си е изцяло моя, просто аз не съм ги съхранявал правилно. Аз съм ги държал, приятели, в допир с неръждаема стомана с ръждаема стомана. И когато вие това нещо го направите, когато има вода, ръждата се прехвърля от ръждаемата стомана на неръждаемата стомана. Това е причината да се разболява неръждавейката от ръжда. Колкото и нелепо да звучи, това е факт. Уви, случва се, хората, които се занимават с метални конструкции, знаят, че е недопустимо да се обработва неръждавейка с дискове за рязане или шкурки, които са използвани преди това за черна стомана за ръждавейка. Тъй като ако вие шлайфате неръждаема стомана с шкурка, с която сте шлайфали черна стомана, после вашата неръждаема стомана ще се разболее и ще хване ръжда. Ще почне да потъмнява и ще почва да ръждясва. Естествено, няма да изглежда по този начин толкова ръждясала да бъде, но ще има петна от ръжда и лека по лека ще започва да ръждясва. Предполагам, виждали сте кухненски мивки от инокс или домакински ножове, които също им се е случвало да ръждясват и причината за това нещо е точно това. Те са били в пряк допир с материали от ръждаема стомана. Така те са ръждясали и са се заразили. И затова, колеги и приятели, най-важното нещо, когато си купите един професионален инструмент от неръждавейка, като тази маломашка Окс, винаги я дръжте отделно от материали от ръждаема стомана. За да не се получи така, че и тази маломашка да ръждяса и да ви избият петна и вие да се чуете какво става.
Надявам се това да е било полезно за колкото се може повече хора. Споделете го с ваши познати, на които ще им е полезно. Абонирайте се за YouTube канала ни, следете Facebook страницата ни, където всяка седмица правиме рубрика Тънкости от мана и ще ви споделяме интересни и полезни неща за вашата работа. А пък ако искате и вие да пробвате тези уникални маламашки от неръждаема стомана, които вече много хора пробваха и са удивени от ефекта вау при шпаковането, поръчайте я още сега от линка в описанието само от mana.bg. Хубава вечер ви желая и очаквайте скоро новия епизод на Тънкости от Мана. Чао!